Марио 312. Днес ще играем Speed Builders. Не сме много добри. Да. Не сме чак... Ох, Това съм мале. направила, ама Аз не. Не ми даде перфектно, не знам защо. Аз не. Започвам първо от глава. Аз не. Аз първо това. То че направя. Чак пък толкова. Не е направено. Оф, знам, че сякаш съм толкова бавен, че няма на къде, ама просто тук беше това, сигурно няма да е така. Ох, представям си да е така. Не е така. Имало още едно цвете, аз нямам. И на мен не ми е тъй. Готова съм. Аз не. Супер. Гледат ме. Не успях да го сложа. Поне този не е сложил цветя. Не успях да ги сложа точно пред група. Това група е, да. Да. Добре, не си ти. Да, защото другия не беше сложил дори цветята. С скелет. Скелет. Топ 3 Главата. Това не съм го правила, защото не е трудно, не знам. Аз също не съм го правила. Хайде бе. Така. Така. Може да съм малко бавен, но да се Айде, ако прави. сме загубена. Аз не. Трябва ли да го запълваме само? Да. Ох, мале. Тук не ми се получи. Оф, защото е нагоре. Хайде бе, що не се чупи? Перфектно, супер, хора. Супер. Не знаех какво да И на мен. Аз дори не знаех какво правя. Аз знаех. Само не го... Другия. То до мен каков е просто... 100%. Да, и на мен. Той нищо не е направил. Мале, сега двубой с Марио 312. Аз ще загубя. Да, аз сигурно. Не съм добра в тази сега. Гледай, Ох, мале. Пак три. Айде, аз не съм го правил това. Може на някой да му е лесно. Но на мен хич не ми е. Така, копчето така. Така. Червено и жълто. Да. Не. Наобратно. Какво не ми стигнаха? Явно тъй. Не знам какво правя дори. Нищо просто. Аз съм чао. Аз съм чао, защото нищо не успях да направя. Да, ти виж мен. Тут винаги се бъркам, трябва да има точка. Аз се махам. Ето. Да. Yes. Марио се знае, че играта. Аз съм второ място. Браво. Супер игра просто. Супер игра. Така, ще направим още една. Да знаете, че съм с нов текстчар пак. Влизай. Влизам. Не се хваля. Не знаете. Защото някъде няма в коментарите. Тази като или... Пак сме така. Не, да, нито. Те просто кой да направим? Протата са си един друг. Протата ведава е. Аз двама спечелих. Това не съм го правил. Аз да, но 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Това е някакси настрани, ама... Да. Запомня го, че е настрани. То затова... Не, аз това съм го правила, но не перфектно. Аз пък хич не съм го правил. Опа. Може някой да казва, че съм бавен. Може и така да е. Наистина. Защото аз чак пък толкова да надбива в... Сега трябва сам да го запълня. Какво стана така? Аз дали ще успея да го направя? Yes! Успях! Успях! О,
Успях. И аз го направих. Виж как трябваше да е. Боже, тук като правоъгълниче. Някой го е направил много високо. Но ти трябва да запомниш страните, къде е по-дълго и къде е късо. Той е един сам направил поставката. Дори не знам какво е това. Часовникът бе. Часовника никога не Надиких съм. не успях да го направя, но сега ще успеем. Къде вземеш? Добре, Щупи се. И аз съм бавна, бе, ама не ме винете. То секрет тук е бавен. Чак пък не бива толкова Какво? билда. Какъв беше вътре? Надявам се да е такъв. Само че стрелките бяха Айде. така. Гледай. Аз не успях да направя второто просто. Гледай, аз ви го мъчна. Аз виж какво не направя. Yes! Ще успея! Не бяха Всичките- така стрелките. Как бяха? Виж ги какви са. Оу! Добре, не съм аз. Какво да направя? Помислих, че са като... Пак Пак същото! Това спечели. Дано... Сега няма да съм го забравил. Няма да съм забравила точката, че говоря за точката, няма да ще забравя всичко друго, ама точката няма да я забравя. Добре. Просто за мен това е доста трудничко. И за мен. Гледай какво съм направил. Виж го, поне съм направил отпред, както трябва. Както трябва да съм Боже, аз направил. дори не знаех, че има точка. Как бе? Винаги бягахме на това. И другата ли игра забрави? Да. Аз не съм го запомнил Не отпред. забелязах, че има точка. О, Боже. Бе, пак. Бе, 13 сме. Бутилка. който ли? С стъклата, само че... Не се вижда. Мале! Стъклата на този Мале, текст... сериозно не се виждат. Мале, това е голям челендж. Това са като някакви си... Поне ще ми помагате и тия като за водата. What? Бъгна сървърчето. Да, Аз нищо не направих. аз направих. What? Върна ми го. Добре. Сигурно ще виждате, че ми бъгва. Мале. Хайде. Аз няма да успях. Мале, добре. Аз не успях. Стъклата колко са такива. Много са годни. 45%. Аз съм чачал. Да, точно си. Добре, пак топ 3. Това е добре. Мале, Много по-зле от нелепата. на Speed Builders няма да играя с това. На Speed Builders... Оп! Това съм го правила 1, перфектно. 2, 3, 4, 5. Да гледаме това да ще челиш. Няма. Съжалявам, но няма. Тук със сигурност съм го сгрешил, нали? Не знам, може би. Може би. Няма да е може би, а пък ще си е е... точно сгрешен. Но ще е. Другият го направи, нали? Не е нов. Направи го, нали? Почти. Мале, той е много бърз. Аз пък съм плавничък. Той го направи, Направи го. Аз Почти съм го до направи. никъде. Виж го просто. Виж ки... Виж го. Той го почти го направи, а пък аз виж, не съм си го запълним. 42 пак. Този доста явно играе. Да. На видео. Добре. Нищо. Второ или първи, не знам кой беше. Ни спечели играта. Нищо хора. Не сме на първо място. И на второ.
Сега. И това ще бъде, хора, за този клип. Лайк, сабскрайб за мен и за Марио 12. Лайк, И ще сабскрайб. се видим на Абонираме. ще се видим на следващия клип на Speed Builders. И Чао. съжалявам, че така спира. Чао! Чао.